Следва и рубриката с Бойче Пол, главния редактор на InvestorBG, с автори са водещ на техническо предаване Update по Bloomberg TV България. Бойчо, добър ден! Радвам се, че си с нас. Добър ден, Деляне! Събота и неделя, новините от събота и неделя. Ти предлагам да започнем накратко да ни, а може и не толкова накратко, да ни обобщиш акцентите от наситените с новини почивни дни. В две направления в България протекаха сякаш новините през уикенда. От една страна събитията около пандемията, разпространението на пандемията, втората коронавирус вълна. В неделя след обед, както знаете нашите зрители, премиерът Бойко Борисов призна в пост в социалните медии, че след два първоначални отрицателни PCR теста все пак се е оказал заразен с коронавирус, макар че ден по-рано столичната РЗИ свали карантината му, въпреки че министър-председателят беше контактно лице на заместник министъра на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков, който даде позитивен тест за COVID. Малко по-късно последва и съобщения от пресцентъра на Министерски съвет, в което се казва, че за сега не се налага премиерът да предоставя властовите си правомощия на някой от неговите вице-премиери, тъй като той ще изпълнява длъжността си дистанционно от там, където спазва карантината, защото имал само леко неразположения. В крайна сметка обаче седмицата като цяло беше така характеризирана от експоненционален ръст на новите случаи. И то не само в България, но и в почти цяла Европа. Също така имаше един първоначално наубедителен опит да се въведат маски на открито задължително навсякъде, след което последва пояснителна заповед. След това пък управляващите започнаха да затягат карантинните мерки, но това се случва не на централно ниво, а по-скоро чрез местната власт. Например, в градове като София, това стана отново през уикенда, Перник, Шумен, Сливен, нощните заведения, разбирай барове, дискотеки, пианобарове и така нататък, трябва да останат затворени поне за две седмици. На други места пък се забраняват масови мероприятия от типа на кръщанета, сватби, чествания на закрито и открито и така нататък. Така че това беше едната плоскост Бойчо, уикенда, а втората, да? Да, точно и за второто направление щях да те попитам, но ти пое по него. В крайна сметка, нека да все пак да задам въпроса, така или иначе те прекъснах. С какво усещане оставаме от гледна точка на стратегията, която този път централната и местните власти са избрали да действат по време на втората вълна на разпространение на новия коронавирус? Ами, при всички положения властите се опитват да намерят, както навсякъде по света, разбира се, деликатния баланс между запазване на животите на хората и опазване на икономиката, тъй като едно повторно блокиране от типа на пролетните блокажи вероятно ще сложи окончателно край на надеждите за V-образно възстановяване на икономиките. Както казах, това е въпрос, който се разглежда много сериозно не само в България, но въобще и на глобално ниво, така че тепърва ще видим. Между другото, този силен ръст се наблюдава в момента в цяла Източна и Централна Европа, които в държави, които уж преминаха доста леко през първата вълна, през пролета, но също така и в държави, които преминаха тежко през първата вълна. Имам предвид Франция, Италия и Испания. Испания, например, отново е под пълна карантина и обяви удължаване на извънредното положение чак до края на март следващата година, доста дълъг период. Така, като цяло в България обаче малко хаотично сякаш се случват мерките и на фона на централизираното вземане на решения, което виждаме, ще бъде от изключителна важност как ще се развие заболяването на премиера ни, защото със сигурност то вкарва и определена доза нов риск. Така да, но болестта малко по-тежко, така че да го извади за
седмици от дейност, както например се случи при премиера на Великобритания Борис Джонсон, това може да има доста тежки последствия. Но все пак не си ли съгласен, че има някаква децентрализация при вземане на мерки? По предложение на директори на училища, министърът се съобразява за затваряне, т.е. не директно за всички, е по предложение, същото и за заведения и прочие, след наблюдение на ситуацията. Точно така, и това е свързано именно с опита за баланс между пълна карантина от типа, каквато беше да. Пристъпта, и все пак малко по-балансиран подход, който би могъл да запази по-голямата част от икономиката действаща. Може би това е по-правилния, наистина по-правилния подход в случая. Предлагам ти да преминем сега и към... Добре. Ако се върнем към втората линия, която проследихме в България по време на уикенда, тя е свързана с дебатите за бюджета, проектобюджета за следващата година. Нагорещиха се страстите около това предложение. През уикенда финансовият министър Кирил Ананиев нарече предложението антипандемичен бюджет. Бившият социален министър Ивайло Кафин обаче пък го определи за безогледно харчене на пари без никаква ефективност. Лъчезар Богданов от Института за пазарна икономика пък твърди, че се тръгва по лесния начин, семейни помощи за всички, за децата на всички. Бившият финансов замминистър Любомир Дацов пък смята, че проектът за бюджет е изцяло политизиран и е изливане на средства, замаскирано като борба с COVID-кризата. Този дебат всъщност продължи в началото на тази седмица. Например, професор Димитър Иванов коментира тази сутрин, че с предложения бюджет за следващата година влизаме в дългови капани. Според него наистина не става дума за антипандемичен бюджет, а един просто предизборен бюджет, като в план сметката според него няма буфери, които да се използват, ако COVID-кризата продължи още по-дълго. Добре. Към пазарите публикувахте една статия, по-точно даже всъщност и ти си авторът, обобщавайки идеите на големи инвестиционни компании и как я виждат ситуацията на пазарите. Заглавието е: специалистите очакват значително пазарно възстановяване едва през 2021 година. Добре, за какво възстановяване може да говорим, когато пазарите се възстановиха много от достигнатите дъна март-април и са съществено над тези дъна и под върховите стойности, отчетени по време на зимните месеци. Разбира се, имаше и пикови моменти през лятото, исторически, особено за американските индекси. Защо говорим за възстановяване, след като възстановяване от какво? Зависи от гледната точка, Деляне. Например, ако става дума за водещия германски индекс DAX, в средносрочен план той може би ще остане на едно константно ниво, но в момента той е на нивото от месец юни, т.е. от юни до сега няма почти никаква разлика нито нагоре, нито надолу. От август пък се колебае между 12 300 пункта. Да. В долната граница и 13 300 пункта в горната граница. Само за много кратко време той се покачи на 2 август до над 13 460, което е най-големия връх, всъщност върха, пика за корона ралито от средата на марта насам, но след това отново много бързо падна надолу, така че общо взето големи колебания, които вероятно ще продължат на фона на несигурността на анализаторите. Именно на инвеститорите имам предвид. Именно това имаме предвид. Просто инвеститорите много трудно могат да избягат от тази позиция на изчакване, защото те все още не знаят как ще се развие пандемията. Знаем, че в Европа все още нямаме окончателно решение и за програмата за подпомагане на икономиката. Това, което е изведено в заглавие за възстановяване едва през 2021 година,
има предвид всъщност и възстановяване на ралито, т.е. поемане отново нагоре, защото се очаква, че към средата на следващата година ще има така масово снабдяване на населението в абсолютно всички части на света с ваксините срещу коронавируса. Т.е. едва към средата на следващата година ще имаме овладяване на пандемията. А какво е виждането за тримесечието до края на тази година? Какви са нагласите? Още по-нервни стават инвеститорите заради наближаващия изборен ден в Съединените щати, който ще играе със сигурност много сериозна роля, независимо кой поеме кормилото на икономика номер едно все още в света. Какво казват анализаторите? Ще цитирам Кристиан Калер, който е главен инвестиционен стратег в DC Bank. Той казва, че на инвеститорите от години им писна от Тръмп, Брексит и други политически рискове, но като се има предвид непредсказуемостта на тези главни герои с рибовете, са възможни по всяко едно време през това 3 месече. Така че по всяко време може да има наистина пазарни сривове, инвеститорите трябва да са подготвени за това. Инвеститорите остават загрижени, че надпреварата може да завърши наравно в swing states, тези щати, които не се считат за безопасен залог нито за демократите, нито за републиканците. Както знаем, те накланят везните и решават в полза на единия или другия кандидат. В същото време Брекзит, макар и не толкова голямо внимание да му се отделя, все пак продължава да тежи на инвеститорите, защото въпреки британските заплахи за твърда раздяла, преговорите продължават. Например, от Brentline, американския менеджер на активи, предупреждават, че Великобритания много трудно би се справила с последствията от пандемията, ако към нея се добави, разбира се, и Брекзит без сделка. Като цяло при лоши новини се очаква, че големи и важни индекси, като например DAX, CAC 40 и някои други, ще могат да се сринат при някои лоши новини с до 18%. Въпреки това обаче експертите не смятат това за особено вероятно, особено след като цяло отчетният сезон за третото тримесечие показва по-добри резултати, отколкото през първата половина на годината. А в края на тази рубрика да ни запознаеш с данни, които предстоят и които съответно са съществени за пазарите, икономически данни. Имаме изобилие от икономически и от корпоративни данни, защото вече наистина навлизаме в разгара на сезона на отчетите, както в Европа, така и в Съединените щати. В дозина компании от DAX ще обявят своите отчетни данни, например Deutsche Bank, Volkswagen, в Съединените щати моите любими технологични гиганти, Amazon, Apple, Facebook, Microsoft и майката на Google, Alphabet, също ще разкрият балансите си. Днес IFO публикува последни новини за корпоративните настроения в Германия. Бизнес климата, индекса за бизнес климата, който се оказа по-положителен и това до някъде малко понижи, сложи край на понижението на DAX, което беше тръгнало доста сериозно надолу. Тук бяха отразени и последните ограничения на обществения завод в някои федерални провинции в Германия. Във вторник ще видим в Съединените щати данни за поръчките за дълготрайните стоки и потребителското доверие също така. Също във вторник рано сутринта индустриалните компании на Китай ще предоставят данни за своите печалби. В събота обаче пък чак ще дойдат индексите на менеджерите по покупките PMI индексите. Четвъртък насочваме поглед към Франкфурт, Европейската централна банка. Въпреки, че различни централни банкери напоследък посочиха, че не възнамеряват да приемат нови мерки на това заседание на борда, се обръща внимание, те всъщност смятат, че такова решение може да се вземе през декември на срещата, когато ще има вече повече сигнали за развитието на икономиката и актуализирани макро
икономически прогнози, но пък ще следиме през конференцията на президента Кристин Лагард, която вероятно ще подчертае единството в управителния съвет за продължаване на осигуряването на стимулиращи програми, нещо важно за пазарите. Между другото, публикувахме в момента един анализ, отчет на годината, първата година на Кристин Лагард, начало на Европейската централна банка. Също така, данни за икономическото доверие за текущия месец в еврозоната. Какво още можем да очакваме? Данни за Германия в петък за брутния вътрешен продукт, както и за еврозоната. Отделните страни членки, следим, разбира се, Германия, Франция, Испания, Италия, Португалия, Австрия и други страни. Равнището на безработицата за септември, данни за инфлацията през октомври също така и в четвъртък, разбира се, данни за брутния вътрешен продукт в Съединените щати, като от ДЕКА очакват да нарасне с 34,6% с екстраполация, екстраполирано към годината като цяло, а без такава екстраполация с 7,7%. Ако погледнем официалните данни, които се отчитат от 47-ма година насам, това би било най-силното тримесечие, а неофициалните от 1875-та година, това би било четвъртото по ръст тримесечие. Но въпреки тези исторически високи нива, ако те бъдат наистина такива, това няма да е достатъчно, за да отговори на дефиницията за V-образно възстановяване, защото би трябвало да имаме ръст от поне 63% за такова възстановяване. И съвсем накратко още централни банки. Бразилската централна банка във вторник. Лихвата е 2% там и не се очаква някаква промяна. И японската централна банка в сряда, където лихвата е на минус 0,1%. Боже, много ти благодаря. Пожелавам ползотворна работна седмица. Благодаря още веднъж. Благодаря и аз.